Ето го. И застана кримчето. И застана е тука. Не, тук ще го застана. И ти си вътре, нали? Той би трябва да подгони. Да, ще смотри. Гледай сега. Дори го. Скираш ли? Аааа. Има от 0. Трябва да схвърля яйцето. Какво се дивича? Виж какво... О, принц крин, чай, чай. Е, ще го убива, човек. Еми, да ми беше каза. Дева. Аз за жакузито бе го такова. Я застани така гледай към камерата. Какво? Жакузито? Е така, го снимам за... Чай, е от така, е от така. Е, застани пак в жакузито, човек. И... Чакай, чакай. Окей, сега ще изхвърля яйцето в грайндера. В грайндера. Грайндера, човек. Тука ми трябва едно стоун... Сеш се? Едно стоун брик, че ми трябва майка му да е много ми е тъп. Сега ще ти даме, бро, просто да ми беше казал. А имаш ли тебе? Еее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 ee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 
ги метна, бе. За какво ти стон брикче, бе? Сега ще виж. И да, защото това е най-яката врата, която съм откривал. И другото якото е, че ако е по, нали, по-голямо от три купчета, спайдера не може да прескочи. А, това е яко. В смисъл, ако е три купчета, спайдера може да прескочи, да ти ебе майката, сес. А в този случай само криперите не може да се зриват до тебе, ако не им избягаш на време. Но и те ще се спрат тука, което е супер якото. Това е яко, човек. Е, има и други врати, ама според мен това е най-вратата от всичките. Това е най-вратата, човек. Най-вратата, брат. Аз затова ти казах да не чупиш пода за нищо на света, защото... Защото какво? Защото че има дупка и познай кой ще падна в нея. Файер. Не, яко е това, кеф. Да, да. Добре, добре. И някакво също не се налага да заобикараме, просто си влизаме и сме вкъщи. А, просто влизаш, да, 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 яко, яко, добре. Найс. Малко беше... пещерена ти, ама добре. Вече час и половина снимаме. Знаеш какво мога да направим нова стая преди да се такова? Примерно тук да направим втория етаж отгоре, сега ще бъде готино някакво. Втория етаж какво ще има? Еми не знам, сега ще... Може да направим хола там, кухнята. Lookout Tower. Да, днес ще мога да направим някакви такива декоративни стаи. Хола. Да, направим хол, примерно, ето, чес. Не така някак да основат. Трябва да е на явно... 4. 4. Е така, примерно, бъде, сеш. Отгоре върху това да бъде. И да бъде навътре, сеш. В пещерата ще бъде някакво готино, тук да има някакъв огромен прозорец, някакви такива лена. А, мога да. И това ще има тук като сянка, сеш се. Да, като навес. Като навес, да, точно като навес. Като спирката на 8-6. И 285. Спирката на 8-6. Че само ще го дължиме така. Правим на листата тук. Моля, тук е жакузито. Трябва да го направим така, че да не пречи на джакузито. Пода май ще пречи, да, пода ще пречи на джакузито. Освен ако не даунгрейднем джакузито с едно. Да, може. Че ще го даунгрейднем, ще си направя още на... Не, аз имам тук на кофе, имам. Ще измуча джакузито. Измучи го, хайде, измучи го. Дин-дин. Че? Стонбрикс ли ще го правя? Ми да. Мисъл по-дава, ако искаш стените, може нещо по-готино да ги направя. Може да се възползваме от Готинкрафт 2. И от какво ще ги направя? Не знам. Някой блок, който изглежда яко. Стонбрик. Стонбрик! Е, обсидиан изглежда яко, ама... Ако искаш, мога да отделим някъде към 5 часа.
да събереме тук 5 купчета. Е, не, ние обсидиан имаме, човек. Колко? 2? 40 нещо. Пак няма ни стигна, брат. Е, ти лоди си. Е, няма ни стигна. Тоест на мен само стоун брика ми се изхави, бата за жакузито, па... Сега само пода ще го направим от стоун брик. Добре, бе, добре, ще, ще измислим нещо. Входа може да от спалнята. Спалната диверсия, влизат партизани. Сега се от спалнята ни да се качваш на втория етаж. Ааа. Ще бъде яко. Мое, мое, мое. Само ти трябва да кажеш откъде, защото не съм я дизайн във вас. Чай, какво искаш да направиш? Да направим от спалнята вход към да се качим нагоре, стиви се. Трябва да си симетрично, човек. Е, от тука може, от тази страна, ама не, тук пъни е стената. Чай, тя колко бокс ще е? 2 бокс, не, тука може, тука може, тука може, лавиш. Тук има прозорче, тука му направим стълба. Да, ама стълба ли ще бъде? Аз викам да... Е, стълба, защото няма друго. Стълбище. Ако направим стълбище? Стълбището е, виж как ще. Как ще? Не, ще... Не, не се докосва, не се докосва. Вау, е батика си. Колко практично, човек. Ми, а, да, ще го правя, екстра. Еба. Окей. Малко така да разнообразим, малко да билднем, защото... За до сега... Само нищо не правим. И се оправяме, да направихме доста неща. Тя ще е оправената българска роза и едната циганска роза. Защото тук има 2 рози. Ще се извада точа мадразен така. Трябва ми още такова, братле. Е, патата ми е много надалеч, това много ме дразни, човек. Трябва ми още стонбрик, също ми трябва стонбрик. Такия, хуй. Винаги, човек винаги вада грешния тул, за да чупа боксчето, разбираш? Да, случва се. Нека ме от тука да почва стаята. Така. Хой местиме на Cobblestone Stairs с Stonebrick Stairs. Защото OCD, его, екстра. Набутам този шип тука. Сега трябва да правя розите. Де е мазолея? Това е въпрос. Окей, имаме жакузито тук. Дънките панака, джапанките в сака, който много вика. Не си там, киджика. Моля ви ги другарка, дръжте пава марка. На стимуланти. Нека такъв много митил пиштова рапира Криско там. Абе, аз мога да слагам... не мога. Какво искаш? Иска да сложа знаци в отцветята, но явно не става. Чеса, трябва да напиша това. Ще го направим първо... От кой ще бъде стената е въпрос? Стой. Его е. Гдежда готино за сега. Нищо, че ще съм стигна текст. Пропуснал едно блокче. А не, това блокче е нещо друго. Не е свързано с това. Това ни навълнува. Тук е дел. Знаеш какво ще си направя място за, за шотване? Ще бъде точно... Чай сега. Е, тук ще ми бъде място за шотване. Ева, е това ще ми бъде място за шотването. Да правя шотовете. И ще се насочвам... Чай бъде в кого ще се насочвам. Аха, измислих го. Чай сега. Е, така не е симетрично, майка му ще е. Тя си искам винаги тъмнеловете да са от апгрейдната версия, нали, на уралда ни. Обаче да, е. Да са, обаче да са различни видове. Mm.
Искаш да се едни и същи? Сега се от едно и също място ще ги снимам, в едно и същата точка ще гледам.